скоростно нарушение с 250 км, забележете, по столичния околовръстен път. Известен ли е нарушителя и какво наказание го очаква за подобна скорост, която е достойна за Формула 1, но не и за градски условия? Ще разберем от Весте Севри сега. Весте, здравей! Добро утро! Ние с колегата Тони Петров се намираме в Центъра за управление на трафика към Столичната община. Искам да ви покажа тук екраните, където всъщност се виждат столичните булеварди и движението по тях в реално време. Какво се случва обаче по тях, особено в малките часове на нощта? Както вие казахте, по информация на СДВР, 250 км в час е рекордът за скорост, а рекордът в последния месец е шофьор засечен с над 240 км в час на околовръстния път. Това са установили монтираните табла в София. До мен сега е председателя на Столичния общински съвет Георги Георгиев. Добро утро! Установени ли са нарушителите за тези 250 км в час, след това 240 км в час и санкционирани ли са те? Добро утро! По данни от МВР, нарушителя, който те са засекли с 250 км в час, е санкциониран. Това, което ние правим,